Точно инженер по това. Колко минаха, бе? Минута и 30, знаеш. Няма проблеми, ще пуснем като почне упражнение. Трябва да има дрог, няма как. Не разкъсай се, бе. О, жълто с жълто. Инженерът ги е преценил нещата. Изруда. Избухай, пичага. Изруда. Полирам. И продължавам. Опа! Местен пак. Няма пак да продължавам. Охо! Широк пад на стойка, главите на спиване. Това малко загубихме равновесие. О, издрува! Издрува! Много добре! Секунди. Това на гол също Анен Коста. Охо, изстрадал също на гол също и продължава. Двестямен кръг. Много добре. Много стабилен. Аплодисменти, имаш 10 секунди още. Да, това беше плана Сидоров. Радост.